Здравей, принцесо! Здрасти! Искаш ли да бъдеш главната роля на Пепеляшка? Да. Да, но трябва да се постараеш малко. Какво ще направиш, за да получиш ролята? Искаш ли да ми изтанцуваш нещо? Или да изпееш нещо? Да изпея нещо. Изпей ми нещо. Давай. Да чуем сладкия глас. Давай. Айде, не се притеснявай. Няма от какво. Аз съм твоята фея. И мога да ти изпълня после едно желание, само че трябва да направиш нещо за мен. Айде, пей. Зайче, моя Мамо, сладка и добричка, как да кажа, мамо, колко те обичам. Как да кажа, мамо, колко те обичам. Зелености зная, Давай. ти на мен си пяла в тази топла стая. Песни си ми пяла в тая топла стая. Песни си ми пяла. Браво! Я да покажем роклята на мама. Оп, завърти се хубаво, завърти се. Една голяма широка усмивка.